След дълги години чакане, живеещите на улица Соколица в Смолянския квартал Райково най-после се поздравиха с нов асфалт. Ремонтиран е участък от около 2 км. Настилката е положена преди няма и 2 месеца, през декември, но вече е започнала да се руши. Снимайте, гледайте ги. Дупките са готови. Те го полагаха при минус 5 градуса, от Хасково карат асфалт. Как няма да е? Студен асфалт го слагаха тук. Асфалтът започнал да се рони и здравя при положение, че зимата е мека и не се е налагало сериозно опесъчаване, а какво остава като падне сняг и завалят дъждове, коментираха още възмутените хора. И аз даже съм мислил да вземем, да го снимаме, за да го покажем на кмета, да види как се е направило това нещо. Просто учудвам, може ли такова нещо? Слагат пари тук, да го направят както трябва. Хората си казаха, че ще правят. Това не трябва да има износен асфалт. Нормално, те са го направили декември месец. Аз доколкото знам, фирмата ще си мине втори път, трябва да мине зимата и така нататък. Си има работа, техническа работа, която не всеки го разбира, но всеки говори. От общината казаха, че веднага ще проверят сигнала. Според заместник кмета Мариана Цекова, фирмата изпълнител трябва да си закърпи дупките, защото обекта още е в гаранция.